Шеф Иван Манчев е тук при мен. Здравейте, добре дошли. За първи път в студиото на Твоя ден. Радвам се да ви видя. Не се радвам само от това, че ще говорим, за съжаление, за такива щети след този потоп в Черноморието ни. Лиана Панделиева, колега журналист, пък е на пряката ни линия, защото, ако не се лъжа, е в Гърция в момента. Здравейте, госпожо Панделиева. Радвам се, че приехте поканата ни, макар и от разстояние. Добро утро от Порто Рафти. Имах доброто желание да съм на терасата тази сутрин, но ще трябва да се вържа за перилата, за да не излетя. Тук буреносният вятър не е спирал нито за ден за последните 5 дни. И позволете, макар че извън контекста, но аз бях тук на Балканиада по контекста. Да, освен вятъра, очевидно и връзката не е добра. Колеги, подновете, опитайте се поне да подновите връзката с госпожа Панделиева. Ние ще започнем разговора тук с шеф Манчев. Как виждате вие равносметката от целият този потоп, който наблюдавахме? Рядко се случва наистина да изпадаме в такива бедствени ситуации. Доколко адекватни сме в такива? Случвало ни се. Би следвал да имаме опит. Чуваме сега бизнеса, който очаква помощ от държавата. Вие обаче имате една малко по-различна гледна точка. Не, аз по принцип това е природа. Природата никой не може да контролира. Тя по някой път дава много лоши сигнали и тогава, когато дава лошите сигнали, ние трябва да сме подготвени за тази природа. Така че за мен тук нещата са малко по-различни. Не може от всички да очакваме от държавата всичко да прави. В смисъл такъв, тя трябва да създаде добра предпоставка, добри системи, държавата да работи добре, т.е. бизнеса да работи добре. И всичко това, което се случи дори с падането на моста, означава, че там е имало пропуски, защото не са си погледнали преди това комисии, какви ли не агенции, които минават, оторизират определени обекти, които трябва да са под национално значение. И както се случи с падането на моста. Писани са предписания, бивши министри, настоящия. Да, той е въпрос и на пари. Той е въпрос и на пари, но все пак, когато държавата създаде приоритетите, тя трябва да си ги гони. От друга страна, обаче, когато става въпрос за бизнес, всеки когато не иска да му откранат колата, си е застрахован, нали така? Понеже го говорихме по време на живото включване, затова казах, че имате различна гледна точка. Каско, за да не му откранат колата, за да не си загуби парите. Така, в случая начин е и всеки един бизнес, всеки една къща. Препоръчвам всеки да си застрахова къщата, за да може после да знае от кой да си вземе парите. А всъщност не да очакваме, че когато падне дъжд или сняг или буря или каквото иде, държавата трябва да ти оправи нещата или земетресение. Затова има застрахователи, затова има компании, които ти застраховат къща за 300-500 лева, застраховат ти заведения, аз заведения за 1000 лева застраховам, в рамките на наводнение, земетресение, каквото иде, поне да имаш някакъв рефил на парите, които си дал. Тоест, не може да. Значи ние трябва да си носим нашето самосъзнание, ние да отговаряме за собствените си имоти, за собствените си бизнеси, които да ни носят след това дивиденти или застраховка. Добре. Госпожа Панделиева вече на пряката ни линия, възстановиха връзката колегите. Кажете ми, вие какво виждате след този потоп? Шести ден, така, щетите са солидни. За съжаление, на първо място поставям и загубените човешки животи. Виждате какво казва бизнеса, очаква помощ от държавата. Чухте мнението на шеф Иван Манчев за това, че не е само държавата, може би и ние самите трябва да имаме самосъзнание. Именно шеф Иван Манчев постави темата точно по начина, по който трябва да звучи. И всъщност много често в тези ситуации репортерите пропускат случайно или не въпроса: а вие застраховахте ли се? Вие как се подготвихте за това, което евентуално може да ви се случи? И понеже не знам дали изобщо ме чухте, аз съм в Порто Рафти в момента, е квартал на Атина, съвсем близо до Олимпийския център по конен спорт. И тук бях на Балканиада по конен спорт. Нещо кошмарно, нещо страховито беше пристигането на отборите, защото някои дори затънаха с конете. Беше невъобразим ад пристигането до тук. По 30 часа бяха пътували, след като пристигнаха, започна страшен ураган, наводниха се някои от хотелите по абсолютно същия начин, по който се е случило в България. Вече стоеше под въпрос дали не трябва да започне евакуация на самите коне. В крайна сметка, дори с помощта на ездачите, започна преместване на неща. Тоест, когато бедствието се случва, то се случва еднакво стихийно за всички. Но ние сме свидетели тук на невероятно бърза организация,
и способност веднага да започне пренагласянето, пренаместването на нещата. И тъй като този ураганен вятър не е спирал нито за минута за последните дни, и понеже страшно малко се говори за конен спорт, аз просто ще спомена имената на нашите деца герои от това състезание. Близнаците Стойко и Самуил Манавски, Дария Чулакова, Виктория Танасова, Валентин Джевелков и Милко Кочев. Те заслужават нашата подкрепа и страхово уважение, защото не можете да си представите. Поздравяваме ги за успеха. Поздравяваме ги за успеха. Понеже споменахте, връщам обаче на темата, госпожо Панделиева, защото споменахте организацията. Очевидно сте направили паралел с това как се е действало тук у нас. В никакъв случай не искам да се превръщаме в съдници, по-скоро като граждани да направим заедно този паралел. Организация имаше ли у нас? Готови ли сме да действаме в такава ситуация? Аз мога да кажа по какъв начин беше изобщо регулирано движението в момента, в който целият кошмар се случваше. Колко отдалече стояха полицаите, по какъв начин се опитваха да помежду си да комуникират, за да ни насочват. На едно място нашата колона беше вървим към Кръгово и бяхме в Ниското. И аз виждам как реката просто се вдига и започваме вече да потъваме, а полицията не ни пуска. И аз се изстрелях, тръгнах в насрещното, то там нямаше никой така или иначе, с гигантски вълни вода. Стигнах до полицая и казах: човече, отзад потъваме. При което те веднага, нали, каквото бяха решили да пускат, ги спряха, тръгнаха да пускат нашата колона. Стигаш до някъде, където виждаш не просто, то някога е било рекичка, а аз видях как се носи селскостопанска техника и тези огромни таролони, дето казваме, нали, че се снимаме на Бали. Те се носеха като лищата хартия. Толкова страховито беше. И въпреки всичко, те успяваха да създадат някакъв ред. Даваха съвети. Казваха: от тук тръгни след този. След това ще намериш друг пост. Там ще тръгнеш на еди къде си. Сега ще е интересно за мен да чуя от шеф Манчев. Разговаряхте ли вие с ваши колеги по засегнатите райони по Черноморието ни? Какво казаха те в контекста на организацията, на действие от страна на властите? Да не казвам държавата, защото държавата сме всички ние в крайна сметка. Значи държавата сме хората и ние, да. Това, което сме ние като българи. Абсолютно. Със сигурност съм говорил с приятели, които имат обекти там. Държавата в случая си е на мястото. Вчера имаше награден полицай, който си е свършил работа, който е спасил, който, значи, всеки сам по себе си има самоотговорност, това, за което се е заявил, да го прави по най-добрия начин. И смятам, че при едно такова бедствие ние трябва да сме подготвени. Проблема е, че ето с язовира и с стената, там е проблема, защото ако е още малко повече е валяло, стената щяла да падне, тогава ще стане още по-страшно. Тоест, когато става въпрос за приоритети държавни, държавата трябва да си е там, където трябва да бъде, т.е. да си гони нещата. А всъщност вече бизнеса е, пак се връщам на, пак ще го повторя, той си има собствената си отговорност. На никой не му е приятно, дали ще има земетресение. Ето сега стана огромно земетресение в Марокко. Аз бях преди няколко месеца там, страхотен град с много исторически ценности. Ето това е проблем, но пак се връщам на самосъзнание, самоконтрол, самоизявяване, какво искаш да бъдеш, да си застраховаш това, което имаш. Нарочно го казвам няколко пъти. Защото ние сме свикнали някой да ни върши работа, някой да ни казва какво да правим, някой да се грижи за нас, а ние да се грижим за себе си. Единствено, когато си застраховаме колата, да ни открана, защото ще загубиме пари. Да, госпожо Панделиева. Дори тя да стане задължително това, ако ме питате мене. Знаете ли, искам финал, да добавя. Ориентирайте се само към финални думи, тъй като времето ни приключва. Когато тръгнахме да бягаме от наводнението, ние буквално бяхме цяла кавалкада коли, които се качвахме на високо само и само да избягаме. Аз нямам думи, с които да опиша през каква невероятна пътна инфраструктура минахме. И понеже трябваше да качим една планина, стигнахме до 1200 метра височина. По път с двойна непрекъсната линия и колона безкрайна, имаше една единствена кола, която изпреварваше с риск за абсолютно всички. Тя беше с български номер. Съжалявам, че така приключва нашия разговор с вас. Благодаря ви. Ще ви очаквам в студиото, когато се върнете тук в България, за да си поговорим и за успехите в конния спорт, разбира се, на децата на България. И ще пазим всички взаимно. Това е много важно. Дай Боже.
Шеф Манчев, имате какво да кажете за шофьора с българска регистрация? То не е смешно хич, който е изпреварвал така. Не, реагирахте всеки... за това? Не, аз единството, което се възмущавам и смисъл не виждам приоритетите си. Всеки тази седмица пътува до Гърция, страшно много хора ходяха до Гърция и много от хората прекараха по 3-4 часа отивайки към Гърция през крест на дефилето. Всъщност... Там вече няма изпреварване, защото се сложиха едни елементарни колчета. То няма изпреварване, но ти като погледнеш целенасочено, зелените се намесиха, не знам кой се намеси. А всъщност това е път от национално значение. И тук трябва наистина да се вземе ясна твърда ръка какво правим с този път, а не да чакаме някой да реши. Ние се занимаваме с това от много години. Ама знам, че се занимаваме и просто не мога да разбера тези хора, когато пътуват към Гърция, не си ли виждат продукта. Тоест, политиците произвеждат продукт. Този продукт води след себе си резултати. И след което тези резултати водят след себе си 5 часа. Някой чака на граница, някой чака в дефилето, някой се бави, стават катастрофи. Това са предпоставките. Така е. И това е труда, това е плода, защото мене ме измерват по моята работа. Като влезат при мене, ако не са доволни, те не идват. Нали така? Точно така, да. А всъщност, измерването е всъщност, това е тяхната работа. Да нададат картата, пътя, какво правим. А ние какво правим? 5 часа седна на задръстване. Защо? И колко години ги чакаме? В смисъл, това за мен, това ме възмути. Дано не съм лош пророк, но вероятно ще почакаме още малко. Аз съм малко критичен, значи съм доста критичен, но пък от друга страна съм и доста справедлив в това, което говоря. Да, затова ще си позволя на финала на нашия разговор да ви така запитам за една тема, която сигурно ще ви... Хайде да не казвам чак взриви, но със сигурност е изключително ангажиран. Ще ви зачита един цитат, едно изявление на министър на премиера, не е министър вече, Николай Денков, който каза: не виждам основание намалената ставка на ДДС за ресторантьорите да остане в сила. Броят на туристите у нас е голям и няма предпоставка 9% данък да продължат да действат. Това, навярно, ще попадне като връщане на предишната ставка в новия бюджет за 24-та година. Вижте сега, смисъл, първо да започнем от началото. Първо, академик Денков, моите уважения към него, министър-председател, но все пак той не е професионалист и не разбира материята на работа. След което, като се обърна към министър на туризма, той също не е от тая черга, т.е. не е от бизнеса, не е излезен от бизнеса, не знае проблемите на бизнеса, не знаят нищо, поне да се допита до професионалистите, които да кажат защо не трябва да се дига ДДС-то и къде е проблема. А мислите ли, че не се допитват? Ами аз всъщност не виждам да се допитват, защото до мен не са се допитали. Имат съветници, аз съм 30 години занимавам с този бизнес, аз до мен не са се допитали. Ако така го казвам. Да. Въпросът е, че когато се фърля нещо в пространството, то трябва да е аргументирано. То трябва да е със съдържание. Не може да се говори 9% ДДС, като цяла Европа е между 6 и 9% ДДС-то за ресторантьорите. Нали, как ще разделим хотелерите от ресторантьори? 2010-та се гласува ДДС 9% за хотелерите, ресторантьорите останаха с 20%, което носи след себе си първо разделение на бизнеса. Ако едно да е едно. Тогава намалиха 9% ДДС с прекрасно лоби. Уважавам хотелиерите, но ресторантьорите тогава останаха ощетени. И след което дойде пандемията и те на базата на пандемията направиха компромис. А той трябваше да бъде направен много преди това. Защото в нашия бизнес производството на един продукт е супер скъп, защото в него вкарваш много персонал. И когато ти ползваш данъчен кредит на 9% ДДС и го ползваш на 20 домати, ги купуваш на 2 лева, но ги продаваш на 14 лева салатата. Което означава, че е огромен ресурс ДДС, което се внася. И ти нямаш обезпечение на това. И дайте да влезем в хипотезата, че се връща 20% ставка. Какво проблем ще се случи с цените? Ще се проблем дигнат ли нагоре? Ще се дигнат, разбира се. Колко? Ми ще дигнат поне 10-15%, защото това ДДС, това пак обяснявам, в персонал. Персонал е изключително скъп в нашия бранш. И в момента е изключително скъп. След което ти имаш много нисък марш на купуване на продукт от 2 лева, ползваш данъчен кредит и го продаваш на 18 лева. Тази разлика е продаваш. Т.е. ти я връщаш. Само че всеки си мисли, че ти я вкарваш в цената. Не, тя се формира от друго място цена. Не се формира през ДДС. Те казват, ти имаш 20%, връщаш ги на държавата. Не е така. Тук вижте след този разговор тук в твоя ден са ви потърсили. Не, въпрос да ме анализирате да се вземе, и да дадете някакво ваше становище. Да се вземе адекватно решение, да се вземе професионално, да се вземе от бизнеса да дойде, а не от пускане на някакви. Добре, да имаме предвид 10-15% нагоре на цените, ако се върне 20% ставка. И доста ще затворят. И доста ще затворят. Точно. Фалиране на заведения, на търговски обекти. Благодаря ви, шеф Манчев, че бяхте тук. Надявам се, не за последно. Успешна седмица. Ме каните, ще ви каня. Даже и за политика ще ви поканя в някой по-нестандартен формат на неполитически анализатори. Благодаря.